Второто внимание. Дон Хуан ми обясни, че изследването на второто внимание трябва да започне, като си дадем сметка, че първия пръстен на силата, който ни обгръща, е една конкретна физическа граница. Виждащите са го описали като една стена от мъгла, една бариера, която може да бъде систематично повдигана пред нашето съзнание чрез блокирането на първия пръстен на силата и в последствие да бъде пробита в процеса на обучението на война. След като бъде пробита стената от мъгла, се навлиза в едно наситено междинно състояние. Задачата на война се състои в това да го преодолее, за да достигне втората разделителна линия. Тя също трябва да бъде пробита, за да се навлезе в това, което всъщност е другия аз, или второто внимание. Дон Хуан казваше, че двете разделителни линии са напълно различими. Когато войните пробият стената от мъгла, чувстват, че телата им се завъртат или чувстват едно страшно напрежение в тялото си, обикновено отдясно на стомаха или по линия, преминаваща през средата му, от дясно наляво. Когато войните пробият втората линия, те чуват едно сухо изпукване отзад на тялото, нещо като клонче счупено на две. Двете линии, които разделят първото и второто внимание, са познати за виждащите като паралелни линии. Те са успоредни и разделят двата аспекта на вниманието в безкрайността, така че никакво сливане не е възможно, освен ако не се пробият. Между двете линии съществува една област на особено съзнание, която виждащите наричат забравената земя – лимбо, или земята, намираща се между паралелните линии. Става дума за едно реално съществуващо пространство между две огромни групи еманации на Орела, еманации, които се намират във възможностите на човешкото съзнание. Едната група е тази, която създава ежедневния аз, другата, която създава другия аз. Тъй като това пространство е една преходна зона, там двете групи еманации се застъпват. Частта от познатото ни ниво, която се простира в тази зона, се отнася до една част от първия пръстен на силата и свойството на първия пръстен на силата да изолира групи ни задължава да възприемаме една серия от групи в това пространство, които са почти като във всекидневния живот. Само че изглеждат някакси чудати, необичайни и изгърчени. Поради това забравената земя има някои черти, които са постоянни и до някъде напомнят групите от всекидневния живот. Дон Хуан твърдеше, че чувството на тежест, което се изпитва в забравената земя, се дължи и на товара, който събираме в първото внимание. В зоната непосредствено зад стената от мъгла можем да се държим както обикновено. Т.е. сякаш се намираме в един чудат, но познат свят. Когато навлезем по-навътре, по-надалече от стената от мъгла, става все по-трудно да намерим познати черти и да се държим по познати начини. Той ми обясни, че може да се направи така, че вместо стена от мъгла да се появи нещо друго, но виждащите са се стремили към нещата, които консумират възможно най-малко енергия. Да се види тази линия като стена от мъгла не коства никакво усилие. Това, което се простира отвъд втората линия, е познато като второто внимание или другия аз, или паралелния свят, а преминаването отвъд двете линии като пресичане на паралелните линии. Дон Хуан мислеше, че бих могъл по-добре да възприема тази концепция, ако ми опише всяко ниво на съзнанието като една специфична сетивна наклонност. Той ми каза, че докато се намираме в състоянието на съзнанието, характерно за обикновения човек, неизбежно сме във властта на сетивната наклонност, характерна за първото внимание. От момента, в който първия пръстен на силата започне да изолира групи, начина, по който ги създаваме, се превръща в наша нормална сетивна наклонност. Да се разруши целостта на тази сетивна наклонност на първото внимание означава да се пробие първата разделителна линия. Тази сетивна наклонност преминава и в зоната между паралелните линии. Човек през това време продължава да изолира почти нормални групи, но когато наближи това, което виждащите наричат втората разделителна линия, сетивната наклонност на първото внимание започва да избледнява, да губи силата си.
Дон Хуан казваше, че този преход се характеризира с една неспособност да се запомни или разбере това, което се прави. Докато се напредва към втората гранична линия, второто внимание започва да действа. Ако войните са неопитни, то тяхното съзнание блуждае. Дон Хуан твърдеше, че това е така, защото се наближава един спектър от еманациите на орела, за който няма изградена сетивна наклонност. Моите преживявания с Лагорда и жената на Гуел зад стената от мъгла бяха пример за това. Бях пътувал към втория аз, но не можех да си дам сметка за това, което съм правил, по простата причина, че моето второ внимание беше незавършено и не ми даваше възможност да организирам това, което възприемах. Дон Хуан ми обясни, че човек започва да активира втория пръстен на силата, карайки второто внимание да се събуди от вцепенението. Функционалното блокиране на първия пръстен на силата постига това. След това задачата на учителя се състои в това да повтори условията, при които първия пръстен на силата е започнал да функционира, състоянието, в което намерението е най-наситено. Първия пръстен на силата се задвижва със силата на намерението, дадена от тези, които ни учат да изолираме групи. В качеството си на мой учител, Дон Хуан ми даваше едно ново намерение, което създаваше един нов начин на възприемане. Дон Хуан казваше, че е нужен цял живот на непрекъсната дисциплина, нещо, което виждащите наричат непреклонно намерение. Това позволява да се подготви втория пръстен на силата да изолира групи от други нива на еманациите на орела. Да се владее сетивната наклонност на паралелния аз е един подвиг с неоценима стойност, който малцина войни постигат. Силвион Мануел беше един от тях. Дон Хуан изясни, че няма смисъл да се опитваме да го направим целенасочено. Ако се случи, то трябва да стане естествено, без голямо усилие от наша страна. Той ми обясни, че причината за това е практическото убеждение, че просто е много трудно да се разруши новата наклонност, а целта, която войните преследват, е да разрушат всички сетивни наклонности, за да може накрая да достигнат крайната свобода на третото внимание.